Здравейте, приятели, и добре дошли в Ножици. Аз съм Анелия, а това е каналът, в който си говорим за бизнес, за уроците от живота, понякога за мода и изобщо за всякакви важни неща, които ни помагат да растем и да се развиваме. Днес е понеделник, аз откраднах малко време между задачите, за да заснема това видео, защото го пропускам, някакси не мога да намеря време последните няколко дни. И докато пия следобедно кафенце, ще ви разкажа за 10-те грешки, които допуснахме с Деси през последните 3 години, докато изграждахме нашия бизнес. Мисля, че от позицията на човек с 3 години опит в това и то на човек, който правеше първо грешките и после учеше уроците, мога да посоча кои са 10-те неща, с които можеше някакси да не се срещам по пътя си, но до някъде твърдоглавие, до някъде ценности и вярвания все пак ме доведоха до тези грешки. И въпреки всичко, аз ще ги споделя с вас, за да може, ако вие минавате по същия път в момента, вероятно ще се сблъскате с същите тези неща, може и да не ги допускате, ще ви дадат важни уроци, обаче можете и да ги заобиколите тези грешки и да скъсите някакси разстоянието от днешния ден до момента, в който си постигнете първата поставена цел. Изобщо до момента, в който вашите начинания потръгнат. Аз, за да не забравя никой от тях, съм си ги записала в тефтера. Това е тефтера за ножици всъщност. Тук има доста теми за видеа вече. И така, да започваме. Да пие на глътка кафе. Грешка номер 1. Да напусна работа без ясна представа какво ще правя и как. Ако сте гледали предпоследното ми видео, знаете как напуснах работа, защо напуснах работа и изобщо какво се случи в тази ситуация. Аз бях на... Сега ще ви кажа. На 23... Май бях на 23 години тогава. И напуснах работа, защото някои неща не съвпадаха с моята ценностна система. Тръгнах си и казах, ще правя собствен бизнес. Ама аз си представях правенето на собствен бизнес като нещо много лесно, като лаптоп, лайфстайл, сигурно сте виждали тези готини снимки по Инстаграм и по Фейсбук. И въобще на мен беше продадена идеята за лаптоп лайфстайла. Аз тотално клъвнах по нея и си казах, ей сега го правим този бизнес, ей сега започваме да печелим много. Само че бях работила само 11 месеца, заплатата ми беше изключително ниска. Беше невъзможно да си покривам собствените разходи, а какво остава да спестявам. Напускайки работа, имах някакви спестявания, които ми бяха останали може би още от щатите. И те свършиха много бързо, защото мисля, че бяха около 1000 лева, 1000 и нещо. Тези 1000 и нещо, които ми бяха по принцип за пазаруване на дрехи, обувки и такива неща извънредни, в общи линии. Да, аз винаги имах един такъв фонд мода. Тези пари свършиха изключително бързо. И всъщност аз изобщо не бях готова за това, което ме очаква. Последствие. Това ми причини изключително много стрес, страшно много нерви и въобще до някаква степен се борих с вятърни мелници. Много пъти се появи в главата ми въпроса, а бе дали не е редно да се върна на работа, да работя още няколко месеца и тогава да се захвана за това, но както знаете с Деси в този момент си споделихме бюджета, защото няколко месеца изоставане щяха да значат няколко месеца забавяне в това, което правим, а ние определено искахме да го направим по-бързо. Деси също искаше да напусне работа и изобщо повярвахме на 100% в нашата идея. Само че фактите си факти. Ако сте в тази позиция, недейте да бързате да напускате работа, спестете някакви пари, подсигурете си вашата собствена сигурност и ментално спокойствие, защото когато свършват парите, човек започва буквално да изперква. И тогава не си много в състояние, в което си мотивиран. Така че това е моя съвет, това беше моя грешка. Ако можех да се върна назад, щях да направя нещата по-малко по
начин, само че аз не постъпих особено умно. Въпреки това, тази грешка ме направи доста силен човек и издържлив на всякакви условия. Така че изборът все пак е ваш, но ви казвам какво бихте могли да направите като по-добър и по-щадящ вариант. Грешка номер две отново е свързана с работата и тя е да работя на ниска заплата и да не си подсигуря спокойствие. Когато човек е на работа, на така наречената сигурна работа, често предпочита да остане там, защото всяка една промяна е стресираща, да остане там, макар и да получава малко пари. В много случаи хората харесват колегите си и заради колегите си не искат да напуснат работа, въпреки че условията не ги удовлетворяват. Моята грешка беше, че, както ви казах, аз не се продадох добре, защото тогава представа си нямах какво означава това. И в общи линии се съгласих на условията на други хора, играх играта на други хора и не играх собствената си игра. Ако бях постъпила по-разумно и по-умно, щях да работя, дори да работя същите 11 месеца, щях да си договоря по-висока заплата, да спестявам някаква част от парите с идеята, че аз след 6 месеца, да кажем, ще напусна и започвам да правя това, което правя, като преди това съм го започнала в извънработно време да си действам моя проект. Всъщност това е поставяне на цел и стратегия за постигането и както всички останали цели. Реално погледнато да започнеш твой собствен бизнес и да напуснеш работа също е цел, но едното не е нужно да бъде за сметка на другото и да се случват в различни отрязъци от време. Така че, хора, ако още сте на работа, продайте се добре. Ако вършите качествено работата си, можете да поискате по-високо заплащане за това. Реално трябва да се продадете на шефа си. Така че, на ваше място аз бих си договорила една по-висока заплата, ако го заслужавам, разбира се, с тенденцията да спестя някакви пари, за да имам сигурност след няколко месеца, когато си тръгна. Стигнахме до грешка номер 3. Моята грешка номер 3 е да напусна работа и да започна бизнес без никакви пари. От гледната точка вече на човек, който е прекарал доста време в това начинание и понеже работата ми е свързана с това да рекламирам други бизнеси, виждам и то доказано много пъти и по много начини, че бизнес без пари не се прави, че понятието маркетинг с нулев бюджет на практика не съществува, освен ако не измислиш някаква мега яка кампания, с която да заплениш отведнъж всички хора. Обаче предполагам, че и за това ще трябва бюджет, защото минимум една птичка пролет не прави. Ти сам много трудно можеш да свършиш всички неща, които изисква подобно начинание. И така или иначе няма понятие като нулев бюджет, защото ти минимум плащаш с времето си и плащаш алтернативен разход на практика правиш. Така че да, това е грешка, която аз допуснах. Ако бяхме предвидили с DC бюджет за реклама, щяхме да си намерим клиенти много по-бързо. Изобщо щяхме да излезем от тази омагьосана въртележка много, много по-бързо. След малко ще ви разкажа защо всъщност не инвестирахме бюджет в Copy Social и в рекламата на услугите ни към клиенти. Оставихме сайта да се индексира. На практика, нашите клиенти дойдоха в следствие на SEO оптимизацията и той са дошли вследствие на SEO оптимизацията 1-2 клиенти, след това всички са по препоръка. Но това е друга тема. Ако започвате сега бизнес и тръгвате дори с идея да продавате най-обикновени китайски продукти по интернет, хора, предвидете си бюджет. Няма да стане. Ние го виждаме с нашите клиенти в момента в България. Бюджетите за Facebook реклама са нараснали страшно много. Ако преди правихме реклами с по 100 лева бюджет на месец, сега минимум е 500, за да стане нещо изобщо. Да не казвам, че това също е малък бюджет, но каквото и да правите, предвидете си някакви стартови пари, с които да се рекламирате. Много е важно. Флайер ли ще отпечатате, Facebook реклама ли ще правите, в сайт ли ще инвестирате. Трябва по някакъв начин да кажете на вашия таргет маркет, че вашия бизнес го има и да им покажете как можете да им помогнете. Така че
Това беше моята грешка. Ако можех да се върна назад във времето, това със сигурност нямаше да го направя. Щях да инвестирам пари в рекламата на услугите си, защото всъщност на нас не ни трябваха много като брой клиенти, за да започнем да се издържаме и въобще за да станат по-спокойни нещата. Но трябваше да се рекламираме и не го направихме. Грешка номер 4 съм си записала е да оставя идеята за интернет лайфстайл да замъгли преценката ми. Това беше абсолютен факт. Аз толкова много се бях вглъбила в тази идея да мога да работя с лаптопа откъдето искам, да пътувам. Представих си пътувания в Индонезия за по 6 месеца и оттам да си работя и да си влогвам. И въобще си представях един много хубав живот, който е живот като на снимка точно или живот като на YouTube видео на travel blogger. Тези неща изглеждат много красиви, обаче имайте предвид, че те са само снимки. И начинът да продаваш make money и онлайн продукти е чрез lifestyle. Когато аз купих обаче няколко такива продукта, чак тогава го разбрах. Защото ние, докато нямахме пари с тези, ние си купувахме курсове и продължавахме да учим, инвестирахме пари в реклама на афилиейт продукти и именно заради тези афилиейт продукти и тяхната реклама не инвестирахме в рекламата на услугите си, защото обещанието беше, че тези продукти се продават много лесно, в същото време ние правихме продажбени фуни, правихме реклами всякакви. Очаквахме големите печалби, очаквахме едва ли не да станем милионерки тук за няколко месеца. Аз толкова много вярвах в тази идея, че я разказвах на всички. Разказвах я на родителите ми и те казваха: Анелия, моля, че се слез на земята най-накрая. Обаче Анелия продължаваше да лети. И аз изключително много вярвах, което, между другото, това според мен е едно от моите добри качества, че когато се захвана с нещо, аз вярвам безусловно в него. И тази безусловна вяра ме води до успех. Всъщност ние направихме продажби през афилиейт кампаниите, но не излязохме на печалба, ние бяхме много на загуба. Тези продажби ни държаха мотивирани обаче да продължаваме да го правим. В един момент се отказахме, просто си направихме сметката и ясно се видя, че това нещо не върви и ние живеем в една илюзия. Затова споменавам тази грешка, защото много хора от вас може да са попаднали в подобна ситуация. Не става въпрос само за интернет лайфстайла, ами за всяка голяма цел, която гониш, когато започнеш да живееш или лягайки и ставайки сутрин да виждаш само картинката на бъдещето в главата си. Да си представяш, например, как си купил новата кола, която искаш и я караш с кеф и абсолютно всеки ден го правиш това нещо и пренебрегваш всеки един ден за сметка на тази голяма цел, живота спира да ти носи удоволствие, ти спираш да живееш за деня, спираш да се наслаждаваш на всички малки победи, които получаваш днеска. И в един момент, когато дойде времето да си постигнеш целта, ще се радваш около 2 минути и всичко ще свърши, ще седнеш на дивана и ще кажеш: абе, сега какво тръгвам да гоня? Някакси това, което го взех, не ми е достатъчно удовлетворяващо. Казвам ви го, защото го изпитвах. И то не веднъж. Ние имахме големи цели. В момента, в който, например, афилиейт продажбите, толкова много искахме да видим афилиейт продажби в този акаунт. Всеки ден аз ставах, лягах и живеех с мисълта да видя изписани афилиейт продажби. И един ден го видях. 2 или 3 продажби бяха дошли, не помня. И здесь си скачахме от радост. Буквално скачахме и танцувахме в стаята 2 минути. И след това какво? Нищо. След това продължаваш. Обаче дните до този момент са изгубили смисъла си. И аз отдавна спрях да живея по този начин. Знам каква ми е целта, знам каква ми е целта за годината. Само че аз искам да живея днес, искам да живея тази седмица, искам да се насладя на моментите сега и да взема максимум от тях. И ако днес ми се случи нещо хубаво, ако днеска, например, преговарям с нов клиент и го привлека, аз да се радвам на това нещо, а не, че нямам 10 000 лева в банковата сметка, примерно. Защото тези големи неща се постигат по-трудно и трябва да бъдете готови да чакате и да сте търпеливи и да бъдете гъвкави. Записала съм си тук в тефтерчето, че грешка номер 5 е, че не рекламирахме услугите си, инвестирахме грешно и загубихме фокус. Всъщност това е нещото, за което ви споменах преди малко.
Ние избрахме да рекламираме чужди афилиейт продукти, вместо да рекламираме собствените си услуги, които на практика са продукти отново. Инвестирахме много пари на грешното място, те не ни се възвърнаха и в общи линии си забавихме процеса на постигане на целите в агенцията, заради което стигнахме до дропшипинг бизнеса в последствие. Но ако сте в тази позиция, имате някакви инвестиционни пари и дойде една голяма идея, която много ви привлича. В общи линии всички схеми за бързи пари, както в момента са актуални биткоините, аз подозирам, че никога няма да инвестирам в криптовалута. Просто аз не съм толкова рисков играч, че да го направя. В смисъл хазартно рисков. Не го познавам това нещо и не мисля да инвестирам в това. Може да е глупаво, не знам. Но този урок ме научи да инвестирам разумно, да инвестирам дългосрочно и да инвестирам в неща, които са реални в моята глава. Системата с афилиейт маркетинга се оказа изключително сложна и се оказа, че трябва да имаш затоплен имейл списък, за да можеш да работи, което ние нямахме. Но за сметка на това, благодарение на грешката с афилиейт маркетинга, аз научих как да правя продажбени фони и това в последствие спечели пари през агенцията. Реално тази грешка и тази инвестиция не беше напразна. Ти получаваш много добри уроци от живота през цялото време. Има някои, които не е нужно да преживяваш по толкова апокалиптичен и трагичен начин. Не е нужно да се мъчиш много. Можеш да минеш по шортката и пак да ги научиш. Затова, ако имаш инвестиционни пари, инвестирай разумно. Грешка номер 6 е, че се продавахме твърде евтино, защото не вярвахме, че заслужаваме повече. Спомням си, когато започнахме да го правим това нещо, реално ние правим Facebook маркетинг основно, аз самата не вярвах, че това носи стойност, достатъчна, за да си поискаме адекватна цена за нашето заето време и си продавахме услугите много евтино. Видяхме, че носи огромна стойност, след като получихме достъп до бекпанели на електронни магазини и започнахме да виждаме ръста на продажбите благодарение на нашите действия. И в този момент разбрахме, че нашата работа носи много стойност за нашите клиенти и ние заслужаваме да си получим съответните пари за нея. В този момент всъщност ние повярвахме в себе си и в стойността на това, което правим. Затова, хора, вярвайте в себе си и не дайте да си слагате по-нисък прайс так от това, което заслужавате. Да продаваш евтино е една от най-големите грешки, които аз съм правила. И в момента отказвам да продавам, да рекламираме евтини продукти, защото е адски трудно да продаваш евтини продукти. Или поне на мен ми е трудно да го разбера този модел. И евтините продукти трудно се продават на печалба с Facebook маркетинг. Това е факт. Грешка номер 7 е, че не си направихме математиката от самото начало. Това се оказа нещо много важно и голям пропуск от наша страна. Какво означава да си направиш математиката? Това означава, че, да кажем, в момента си на работа и получаваш 1000 лева заплата. Искаш да напуснеш, искаш да станеш фрийленсър, искаш да започнеш някакъв бизнес. Няма значение какво искаш да направиш. Всичко е свързано с продукт, с клиенти и с продажба. Да си направиш математиката означава, че ако сега взимаш 1000 лева и ти е добър старт собствения бизнес да започне да ти носи 1000 лева, трябва да помислиш колко бройки от продукта си, на колко човека трябва да продадеш, за да генерираш 1000 лева. В момента, в който си представиш, че ако продаваш услуга, например, и тази услуга ти е на стойност 100 лева, за да изкараш 1000 лева, ти трябва 10 клиенти, за да стигнеш до същото ниво, на което си и сега на работа. Тогава ситуацията в мозъка ти се променя. Ти си казваш, да намеря 10 клиенти не е чак толкова трудно, които да ми плащат по 100 лева всеки месец. Защото звучи много по-трудно как да изкарам 1000 лева от собствен бизнес. 1000 лева, 1000 като цифра е повече отколкото е 10. И давайки 1000 на мозъка си като сурова информация, с която работи, ти го затормозяваш. Караш го да мисли, че е невъзможно. Обаче давайки 10 на мозъка си, вече е много по-лесно. Така че, каквото и да си решил да правиш, помисли
колко пари са ти крайната цел в момента, ако си на заплата, е лесно сравнимо с заплатата. Може и малко повече, бъди реалист обаче. Няма да изкараш 10 000 лева от първия месец, най-вероятно. Така че, бъди реалист, помисли колко пари ти трябва, за да си плащаш ливинга, помисли колко клиенти трябва да намериш и по колко трябва да ти плащат те, за да си осигуриш този приход. Грешка номер 8. Не си поставяхме ясни цели и нямахме визия. В началото с деската просто си бяхме много добри експерти в това, което правихме и нямахме абсолютно никакво бизнес мислене. Аз много мразех да целеполагам, защото ми се струваше като излишна работа, както мразех и да правя седмичните планирания. Ако някой ми е видял Инстаграма сутринта, понеделник сутрин е посветена на планиране вече. Та грешката беше, че нямахме цели. Ако не знаеш къде отиваш, няма как да знаеш как да стигнеш до там. Реално, ако кажеш, че имаш за цел да намериш един клиент този месец, мозъкът ти ще започне да ти дава стъпките, които са необходими да бъдат направени, за да намериш този един клиент. Например, да си направиш сайта, да пишеш на 10 човека в LinkedIn или да пуснеш една Facebook кампания, например. Ако си поставяш ясни и измерими цели, ще ти бъде много по-лесно. Ще знаеш на къде си се заплатил и как да стигнеш до там по най-краткия и най-бързия и най-безболезнения начин. Представи си го така, ако тръгнеш от точка А към точка Б, трябва да знаеш коя е точка Б, за да избереш правилния път и правилното превозно средство, което ще те закара най-бързо, най-безболезнено там и ще те доведе до желаните резултати. Ако имаш затруднения с поставянето на цели, аз написах един блог пост в Ножици към края на 2017, някъде по Коледа беше. И т.е. това как аз си поставям реалистично предизвикателни цели, които ме мотивират и не ме пресират, защото предишните ми цели по-скоро ме затормозяваха и ме караха да се чувствам безполезна, караха ме да усещам, че не напредвам, защото исках твърде големи неща. Не бях реалист в това, което искам и се представях, че ако сега си поставя целта в началото на годината, колкото и да е голяма тя, в края на годината може би ще имам някакси повече заряд, за да съм я постигнала или пък ще ме кара да вървя по-бързо напред. Всъщност това само ме затормозяваше, така че си измислих мой си модел за поставяне на цели. И ако искате да го видите и да го пробвате, ще го намерите в блога, в секцията бизнес. Аз всъщност ще дам линк към него и отдолу в description на това видео трябва да го видите. Грешка номер 9. Не знаехме как да продаваме услугите си. Днес в групата на Ножици написах един пост, който питам хората какво им трябва повече. Дали да се научат как да продават или да се научат как да оформят продукта си и под услуга също имам предвид оформят продукта си, защото услугата е вид продукт. Повечето предполагам, че ще ми кажат, че искат да знаят как да продават, но според мен първото по важност нещо е как да пакетираш самото нещо, което продаваш, за да знаеш на кой ще го продадеш и каква полза ще донесе този продукт за този човек. Имай предвид дори да си все още на работа, дори да нямаш никакво намерение да правиш бизнес, ще ти го кажа по грозен начин. Всеки един от нас също е продукт и всеки един от нас се продава под една или друга форма. Отивайки на работа, ти продаваш уменията си. Затова е по-добре да се продадеш по-скъпо. Когато знаеш каква точно стойност даваш на твоя работодател или на твоя клиент, ти много добре ще знаеш колко струва тази стойност и ще можеш да поискаш адекватна и реална цена, без да се подценяваш или да се надценяваш. И ако е станало време, в което ти даваш много стойност, например за твоя работодател, изкарваш му много пари всеки месец, ти спокойно можеш да отидеш и да преговаряш за по-високо заплащане, защото за твоя работодател ще бъде удар под кръста, ако си тръгнеш. Защото когато си тръгне ценен служител, работодателя губи доста като пари, като време да обучи нов човек и така нататък.
Така че ти спокойно можеш да кажеш: шефе, аз искам еди си колко пари повече, които, разбира се, трябва да бъдат съизмерими с това, което предлагаш. И ако той каже окей и се стиснете ръцете за успешни преговори, всичко продължава напред. Същото се отнася и за твоите клиенти. Когато преговаряш с клиентите си, трябва да даваш стойност и да се опитваш да помагаш на хората. Когато казвам, че не знаехме как да продаваме и това е грешка, имам предвид, че аз бях изгледала обучения за продажби, следвах това на Джордан Белфорд стъпка по стъпка и нищо. Cold calls – нищо. Cold emails – нищо. Въобще тези продажби, които там се описваха, по никакъв начин аз не можех да ги свърша. Може би аз изобщо не разбирам този модел на продажби. За мен не е окей да бъда нахална и да досаждам на хората, аз никога не го правя това нещо. И изобщо нямах никакъв успех с това. Но се бях фокусирала страшно много в това да правя cold call-ове и да продавам. В общи линии аз се обаждах на хората с идеята, че ще им продам услугите и ще им взема парите и се ги представях като едни банкомати, както всъщност правят повечето търговци на всякакви неща. Но трябва да знаете, хора, че вашите клиенти не са банкомати. Това са хора с реални животи, реални съдби, реални проблеми и емоции. И ако вие им продавате нещо кофти и по някакъв начин ги накарате да си го купят, защото има много начини, по които можеш да изманипулираш клиента, за да доведеш до продажба, това не е етично. Копирайтинга е един от тези механизми всъщност. Аз никога не го правя. Това е против ценностната ми система, затова каквото и да продавате, мислете каква стойност дава то за хората и наистина ли ще им бъде полезно. И тогава го продавайте, като се опитвате да им помогнете. Моята голяма грешка беше, че си представях клиентите като банкомати и не исках да им помогна да им взема парите. И затова имах 0 success rate. След това вече се бях отчаяла по едно време и си казах, аз продажби не мога да правя. И когато започнах да ходя на срещите, вече почти се бяхме отказали от агенцията, както знаете. На срещите тогава, на които ходех, аз просто си казах, добре, така и така, няма да го правим това, поне да помогна на тези хора да им кажа къде са им проблемите, а пък те да наймат, който иска да си го свърши. Всъщност го направих това нещо, на практика направих одит на техните системи, казах им какво трябва да се направи и изненадващо те поискаха оферта и си казах, тук има нещо. Как стана това нещо? Аз толкова много се опитвах да продавам, а сега, когато поисках да им помогна на хората, нещата се случиха. И всъщност това се оказа разковничето. Знам, че е много трудно, като си стоиш да го измислиш. Смисъл, аз ти го казвам сега, обаче ще мине време, докато мозъкът ти го възприеме това нещо и докато започнеш да го правиш. Трудно е да твикнеш. За продажби специално и за намиране на клиенти ще направя още видеа, защото това е една от много-много важните теми. Десетата грешка си бях написала, че не разбирахме достатъчно от счетоводство, което продължава да бъде така и покрай това си навлякохме известни проблеми. Но реших да я сменя с една друга грешка, която поправихме в последствие. Случваше се през времето, понеже отивайки на среща, ние не знаем кой ще срещнем, каква история ще чуем, къде ще ви заведат. И сме срещали абсолютно всякакви хора, включително хора, които имат популярни бизнеси. И в някои от тези случаи хората не сме ги харесвали от ден едно. В смисъл такъв, че аз им усещам негативната енергия, усещам, че без никаква причина не ги харесвам тези хора, усещам, че не искам да работя с тях. И въпреки това сме сключвали договори и сме започвали работа с тези хора, което в последствие се е оказвало огромен провал. Хората се оказват много нечестни, лъжат с парите. Всъщност от една такава известна фирма още имаме да си прибираме 50% от една фактура и моите родители ме помолиха да не се занимавам с това, да не се занимавам с адвокати, защото тази въпросна фирма е спортна и не се знае какво може да получим в замяна, няма да изпомена името.
Но въпреки това го казвам, за да имате предвид това нещо, че интуицията в много случаи ви казва истината, да не кажа в 100% от случаите. И ако усетите, че някой човек не го харесвате, ако усетите нещо негативно в него, моят съвет е да не работите с него, защото да, ще вземете едни пари от комисионна или от една продажба на продукт, обаче този човек ще ви създаде толкова много проблеми и главоболие, че си нямате представа даже. Тези хора, ти ги усещаш моментално, те искат да те изпарзалят от момента, в който те виждат. И ние здесь сме много наивни в някои от случаите, все тръгваме с идеята, айде ще го направим, ще помогнем, пък и искаме да тестваме това и онова. Ами не става така, ние го правихме толкова много пъти. Тая проба грешка и тази гимнастика и си казахме в началото, бе, аз не го харесвам този човек, ама той сигурно не е лош. Ами всъщност се оказа, че всички хора, които не сме харесвали от началото, се оказва, че не са добър фит за нас. Затова си имайте едно на ум и слушайте интуицията си, колкото и не бизнес да е, този съвет ви го давам, ще ви спести безкрайно много главоболие. Ей така, приятели, това беше всичко от мен за това видео. В следващите видеа ще продължавам да разказвам за важните неща и важните уроци, които получих. Ако каналът ви харесва и искате да получавате видеята, веднага абонирайте се, защото така ще получавате нотификация веднага, щом кача видео. И така, ако искате да ме питате нещо, пишете ми в коментари. Аз влизам, гледам да си чета мейлите и съобщенията и коментарите поне веднъж седмично и да не изоставам от тях. Мисля, че най-бързия ми канал за комуникация е Instagram. Ще оставя в дискрипшъна на това видео линкове. Ако искате да се абонирате, направете го. Ако искате да ме последвате, последвайте ме. И така, за сега чао от мен и успешна седмица!